Залагам се, че имам най-смотания бал в историята, бийте ме. Корона випуск! Училището, до което живея, има изпращане и ми навя кофти спомени, така че да говорим за корона випуск. За жалост съм се родила 2001 година и завърших точно когато избухна пандемията. И basically нямах завършване, бала ми беше супер смотан, аз и още няколко човека го организирахме, защото никой не го беше. И ако не го бяхме организирали, изобщо нямаше да имаме бал. За изпращане дума да не става. Няколко години поред гледаш изпращания, всички са толкова красиви и се мечтаеш и ти да си там. Когато момента най-накрая дойде, бам, пандемия. Завършването ви се отлага, оправяйте се. Правихме скетчове, хора. И готовия скетч трябваше да се покаже пред цялото училище на изпращането ни. Всичко, разбира се, отиде по дяволите. Толкова много се бяхме постарали. Никога не съм се хайпвала много за бала. Роклята ми беше 300 лева. Гримирах се сама. Но сега, като се спомням, честно казано, ме е малко тъпо. Не знам вашия бал как мина, ама моя беше като пенсионерски банкет. Да, минахме си по главната. Единственото нормално нещо. Аз си тръгнах към 12 часа от бала. Не за да отида на дискотека, а защото ми беше много скучно. Отидох в парка и заспах на земята. Не защото съм се напила супер много и това ще го помня цял живот, или по-скоро няма да го помня, а защото ми беше скучно и ми се доспах. Прибрах се към 1-2 максимум. Това беше моя бал. До някъде сама си го направих така, защото съм смотана, но пък роклята ми, грима ми и прическата ми бяха страхотни. Ето как изглеждам на бала. Някой друг от корона випуск да се включи и да разкаже, или ще се окаже, че аз съм най-зле.